Това е едно събитие, което винаги носи голяма радост, защото винаги съществува нещо ново, интересно, което ние не очакваме и ни показва, че младите хора търсят много активно себе си във всичкото многообразие, което съществува в момента в областта на съвременния танц. И разбира се, това води точно до това, че всеки се явява със своят стил, нещо ново и като мисъл, и като изразни средства. И разбира се, това е много обогатяващо. Конкурсът е създаден за това, но всъщност конкурса го основах с една единствена цел. Две. Младите да имат възможност, трупата на Арабес да имат възможност да се срещат с хореографи, които не са само тези, които са в окръжението ни, а да идват и от чужбина, хора с друга култура, с друга подготовка, с други виждания, което, разбира се, обогатява артистите. Те се сблъскват с най-невероятни изисквания, нови за тях, сблъскват се с нова гледна точка по отношение на съвременния танц. И разбира се, това много помогна и помага на артистите да изявят себе си по един различен начин. Първоначално идеята обаче беше основно да се популяризира българската музика. Става въпрос за нашите композитори. Защото това е мое лично така мнение. Надявам се, че ще бъде прието. Намирам, че в чужбина твърде малко познават творчеството на нашите композитори, което е на много високо ниво. Не е мое само мнение. Разговарях, всички са съгласни с мене и тогава решихме, че наистина това ще бъде базата и основата. Всеки хореограф, който иска да покаже хореографията си в балет Арабеск, на този конкурс трябва да бъде на българска музика, т.е. на български композитор. Класическият балет е изкуството, което възпитава както физиката на личността, така и неговата същност, индивидуалност, и го изгражда като цялостна личност. В балета не можеш да направиш нещо значимо само за това, защото имаш техника. Отвъд техниката започва изкуството на класическия балет. И той ще бъде вечен, както е вечен Моцарт, Бетовен. Така е. Въпросът е в друго, че няма вече хора, които да познават същността, основа, как сега, принципите, красотата на този вид танц. Те го смятат като нещо, не искам да се изразявам лошо, но казват, е голяма работа, там правят някакви движения. Не така. Всяко движение е напълнено със съдържание. В класическия танц най-важното е да изразиш, да извадиш от себе си цялата енергия, която носиш и да занесеш в публиката. Въпреки, че движенията са строго определени и те са далечни от това, което има в ежедневието. А в съвременния танц вече да, там публиката по-бързо, по-лесно достига до това, което хореографа иска да каже. Можеш с по-малка подготовка да бъдеш успешен. Не, че там няма техника и там има много видове школи, има, как се казва, корифеи, които се следват стила на еди кой си, Марта Греъм, след това е Кънингам, etc. И всичкото това се компилира и младите хора създават свое вече нещо. Докато в класическия балет е малко трудно. Там си има канони, които трябва да се следват и топс. И ако имаш талант, ти прескачаш бариерата на канона и започваш да говориш.
Но класическият балет дава една красота. Той ни въвежда в един свят, който е много съвършен и според мен класическият балет е страшно необходим точно в нашето съвременно. Изискванията за това балерината да е по-слаба си имат своята закономерност. Балерината танцува с партньор и те, танцувайки заедно в танца, партньора много често трябва да я повдига високо, да прави сложни неща. С една по-дебелечка балерина, естествено, това не е вече добре. Първо, че не е красиво, защото партньора се затруднява. И освен това, партньора може да получи и травма от такова нещо. Затова е изискването. И после балета, това е изкуството на безтегловността. Не може една плътна балерина да ми подейства безплътно, нали разбирате? Балета е нещо, което тръгва от земята и се откъсва от нея. Затова се танцува на палци. От земята и всичко отива някъде там високо. Това е естетиката на това изкуство. И балерината трябва да бъде безплътна.